Здравейте, колеги! Идва дългоочаквания матч, турнир за купата на България. Първо да кажа за организацията за матча от полицията. Заявиха, че организацията ще бъде същата като с матча с Левски. Пропускателни пунктове. Очаква се около 400 човека от Пловдив. Поне такава е заявката. Ма не е сигурно. Но полицията си прави организация за матча, както срещу Левски. За феновете знаете за организацията с хореографията. Пак ще има кутии за бивше юноше на Пирин Васко Мадолев. Набират се средства, ще има и още някои други кампании. Сега за спортно-техническата част. Старши треньора на Пирин Милен Радоканов е тука. Той ще ви каже всичко около клуба, около отбора след победата в събот. Господин Радоканов, или въпроси направо? Добър ден. След победата тренирахме и през двата дни. И днес имаме още една тренировка преди матча и влизаме на лагер. Ще определим групата днес след тренировката. Това е въпроси, ако имате. Освен Костър на други проблеми? Няма, другите тренират нормално. Всичките тренират нормално, се надявам да са на една линия. Шансовете Дани да попадне? Дани ще бъде в групата, 100%. Вече дали ще започне, кога ще играе, ще преценим. А Иван Цветков ще бъде в групата вече на третия? Ще бъде. Аз да питам дали знам, че Сталкин поне каза, че няма сантимент към Ботев, защото играл в много отбори, към всеки има сантимент. Ти дали имаш сантимент към Ботев? И аз нямам сантимент. Уважавам клуба като клуб и всички клубе, през които съм минал, но мисля, че такива неща в футбола няма и не трябва да има. Минал си оттам, уважаваш, оставил си нещо, взел си нещо и продължаваш напред. По този въпрос се замислих с нощи, нали, гледахме матча, така че и Игуаин какво трябваше да направи. Нормални неща в спорта. Няма какво да ги коментирам. Откакто дойде в България, да ми казваш, че приоритет е първенството, четвърт финал за купата, матча на Светлини, страхотна атмосфера. Да, разбира се. Просто казвам каква е основната цел, която ми беше поставена от господин Камбитов. И не случайно казвам, че купата е един десерт. Десерта е по-сладката работа. Значи ще направим всичко възможно да спечелим матча. Разбира се, има настроение. Даже мисля, че няма нужда и допълнителна мотивация. Самите футболисти осъзнават докъде са стигнали и какво може да бъде. Не случайно вчера с Стефан Гошев им припомнихме, че двамата сме играли на финал и полуфинал срещу Спартак Пловдив. Така че радващо е така, че има голяма мобилизация и сред феновете и се очаква стадиона да е пълен. За мен е истински празник, който може да си играе пред пълни трибуни. Това го казвам и на футболистите, все пак играме заради публиката. Когато стадиона е пълен, за мен мотивацията е още по-голяма. Четвъртфинал е изключително емоционален. Дори оставам Варката Цветков, който е нещо като полубог за феновете на Ботев Пловдив, но 36 години от първия финал на Пирин, точно срещу Ботев, тогава Тракия. Страхотно. 36 години ще имаме възможност пак да се противопоставим и да не се повтарям, се надявам да спечелим матча и да играме полуфинал. Разбира се, колкото можем по-напред, ще искаме да отидем. Ще играме на върха на възможностите си. Това е пределно ясно. Запазите ли някакъв футболист, който е по-натрупа, примерно картони за първенство? Не, няма запаза никой. Вие видяхте, че на ден срещу Нефтохимик не запазихме никой. Не случайно казах за тънките сметки. Играеме, така че каквото има да се случва, ще се случва. Другите, които влизат, трябва да са готови да влизат. Затова тренират, затова се готвят отстрани да се доказват. Виждате, постоянно на нас ни се налага да правиме промени заради контузени, преди и заради картони, сега пак ще ни се наложи. Така че сложна е обстановката. Нямаме
Много хора виждате почна да влиза Марио Топузов от юношите. Момчето вече втори матч и пак ще бъде в групата, което за мен е много радващо така. Започна да тренира с нас от един месец насам и доста добре се представя. Дано да има и други такива момчета, които искат да влизат и да растат. Последно, поне от мен вече се знае с кой Боби Пирин ще играе във втората осмица. Вашия коментар за Беро, отмоването Химки и Вълдо? Ми знаехме още преди предния кръг. Аз предполагах, че така ще се паднеме. Продължаваме да играме в същото темпо, да се стремим да печелиме матчовете. Така че имаме още 6 матча сега в тези четворки. Накрая, като мине 6-те матча, пак ще седнем и ще си говорим какво предстои и къде сме. Надявам се. Какво е въпрос? Коста на контуза или какво се? Наказа. Голяма загуба за нашия отбор. От резервата си. И съдията така е преценил. Боже, свърши ли работа? Да. Добре. Имам разрешение. Знам, 10 минути. Да, да. Добре.
Всички дясно раво, дай стречу. Ляво. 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 Ляво.